Цветанка е за мен един прекрасен човек. Това може би е първият човек, който ме е запознал с народното пеене и винаги съм харесвала как пее. И я уважавам за това, защото малко бяха хората, които пееха този жанр. Нямам друго мото, освен песента. Нямам, разберете. Това ми е в сърцето и душата. Българската народна песен, това е една магия. Това е една магия. Завладее ли ти веднъж, няма спасение от нея. А аз съм от село Богослов, баща ми, или оттам, и си е взел булка от Драговищица. И си спомням, така на млади години, аз бях дете, но се пееше, по жътвите са ме водили там моите каки, така по-голями от мене, и майка ми беше извиквачка, значи водещата мелодия, това са три, на тройки се пееше, тя извикваше, другите две изслабяха. Така че моята майка, аз съм наследила гласа си от нея. Използвала фразата «Откакто се помня, се пея», защото аз мисля, че малко по-късничко попях. Вече на 18 години аз дойдох в Кюстендил. Тогава разбрах, че има основан, беше вече кюстендилски ансамбъл за народни песни и танци, с главен художествен ръководител Никола Вучков. Тогава отидох аз, приехаме и още веднага ръководителя ми предложи да бъда солистка на ансамбъла, защото наистина моите песни, още от самото начало, те си звучаха само автентичен кюстендилски фолклор. Малко бяха хората, които пееха този жанр. Имахме много празници, на които тя се изявяваше като певец, а пък ние и помагахме. Установи един нейн кюстендилски стил, който запази и до ден днешен. Там това
това ми послужи много. Аз тогава започнах да различавам песните от различни фолклорни области, къде какво се пее и така нататък. До тогава не съм знаела, само знаех, че можем да пеем, но нищо друго. Там вече така си обогатих знанията и така.